Аз съм Иван Кирков, аз съм от България и съм много добър. Но сакам да станам още по-добър. Затова го учам македонския, защото е много добър език. Ама гледах един филм и гледах, като дойде чужденец в Америка, като не го говори добре езика, сите казват: "Oh, he's so cute, I'll fuck him." И не сакам да го говорам твърде добре езика, сакам малце да го говорам, да кажат: "Oh, he's so cute, I'll fuck." И съм добър съм, ама сакам да станам още по-добър. И гледам в Google как мога да станам по-добър. И в Google винаги все едно излиза отгоре. Ако сакаш да станеш по-добър, да си добър пред публиката, трябва си ги замисляш сите голи. Сите голи. И аз сакам да... И си възамислям сите голи, ама не сакам сите голи да си възамислям. Она си я замислям отма гола. Не. Ама тебе не. Тебе само с гола глава. Колеги, де са тук, цял ден ги гледам голи. Не желавам да ги гледам повече. И си мислям, това не е добра идея. Не чувствам да съм по-добър, като си възамислям голи. Затова си викам, то е сигурно както в сексът. Защото аз в сексът бех много лош, много слаб. Въобще не бех добър в секса. И затова американците казват practice makes perfect. Тренировка, мой май. И аз затова нон-стоп секс. Заболяваме газот, но... Но не спирам. Заболяваме газът, но не спирам, защото американци казват no pain, no gain. Да. И сега, като съм у Македония, се сещам, кога бях мал, пак бех у Македония и си спомням, аз кога бях малък, бех много глуп, ама саках да стана момент и гледах много National Geographic гледах, защото няма как да стана момент ако не гледам National Geographic. И гледах много National Geographic, ама са много глупи емисиите и пусках порно от другия телевизор. И гледах нон-стоп National Geographic и аз си спомням, гледах една емисия за паяците и аз научих страшно много за паяците. Аз научих за паяците, че имат 8 очи, а са скоро слепи. Имат 8 очи, а са скоро слепи. Даже не всички имат 8 очи. Даже не всички са скоро слепи, защото има много видове паяци. Има 10, 20, 30 хиляди паяци, не знам колко. Гледах и другия телевизор, се разсейва в малко и се успокоява.
дека ме много ядосват слепи паяци да гледам и трябва да се разпука. И си викам. И много научих за паяците. А преди това въобще нищо не знаех за паяците. Преди това седет знаех за паяците беше дека ако ме басне един паяк, ставам супер бърз, пускам паяжини наляво надесно и почвам да се лепим насекъде. Това само знаех за паяците. И аз кога бях мал, се съм сакал да станам като Спайдърмен. Като човекът паяк. И кога бях 6-7 отделение некъде, почти успех. Почти станах като човекът паяк. Защото аз саках да станам бърз като Спайдърмен, да пускам паяжини да пущам паяжини като Спайдърмен, да лепам като Спайдърмен. И 6-7 отделение аз станах супер бърз с дясната ръка. Супер паяжини навсякъде. У нас в София не съм живял 10 години, още лепи. И си мислям, аз съм успел, бе. Аз съм също Спайдърмен. Само един недостатък имах. Един недостатък. Спайдърмен, ако му излезе един крадец тук, Спайдърмен сам пляс, една пажи направо в очите и край, крадецът е обезвреден. Крадецът е безопасен. Аз ако съм пред мене, ако дойде един крадец, защото аз супер паяжини ще му пусна в очите, но имам един недостатък. Трябва първо 5 минути да приготвя. И си мислям, добре, с какви суперсили, каква суперсила имам? Суперсила да разказвам добри вицове. Ако излезе един крадец пред мене, ще му кажа, чакай 5 минути един виц да ти кажа, бля, скочите! Ако мислите, че не съм добър, вижте пак. Добър съм. Сакам да си имам женска. И аз съм имал една женска. Имал съм барем 2-3 женски, ама една женска, една девойка имах. И с нея правихме, се сексахме еднаш. Барем 3-4 пъти сме се сексали, ама еднаш се спомням, еднаш се сексахме. И тя ми казва, сексът с тебе е приказен и вълшебен. Както с бившият ми. Ми стана гадно. Засрамих се. Обаче тя беше средна, тя беше пристойна девойка. И ме вижда, че съм се засрамил. Вижда, че съм се засрамил. Вика, не бе, аз съвсем друго исках да кажа. Исках да кажа, че твоят е супер, защото неговият с 3 раци не можеш да го фанеш. А твоят е перфектен, една шепичка. И аз се засрамних много. Много се засрамних. Стана ми гадно. А тя е пристойна. Тя е пристойна девойка и ме вижда, че се засрамя. Иска да оправи работата. Иска да справи работата.
да среди работата. Защото е пристойна девойка и сака да я среди работата. И ми вика, не бе, човек, съвсем друго саках да ти кажам. Саках да ти кажам, че сексът со тебе наистина е волшебен. Дека со бившият правиме 20 минути секс, 3 дена не мога да одам. А со тебе правиме 3 сата, все едно нищо не е било. И аз се разплаках. И тя ме вижда, че и сака да среди работата. Сака да среди работата. И ми казва, което си е вистина, вистина си. Че ти е мама, че. Но с всичките негативни страни винаги има и позитивни страни. Може, че е супер мал, ама мирише като супер голем. Благодаря. Супер сте. Аз съм много добър. Иван Кирков, България. Веднъж